О, хора, прати. Той е тъп. Днеска ще се правим на новини, който и не знам. Добре, почваме с новините по Disney TV, TV Channel, TV, BG. Събрай да кажеш, че бе. Как бе, казах 3 пъти. Още. Така, имам едно предложение. Вчера един влак мина и му гръмна вагона. Що? Ето сега, чувате ли как мина? Тудув, тудув. Тудув. Кой ще прави на тъп? Не знам. Рекламите за лекарства. Абе, какви лекарства? Ние сме по новините, бе. Първо рекламите. След това новините. Добре, почват рекламите. Пълно, давай. Здравейте, привляков ли ви вниманието? Стойте, не ще покажа новия драхизил, който е съставен от Дърво и дърво. 36 гнили цветя, които трябва да си ги напахати в устата. Ням. Всеки разбра, че не ги изяди, Много нали? вкусно. Ето така. Всеки разбра. Лакаут. Ето ни снима. Ето ни в новините. Чакай, стой, тук е. Ето ни в новините по вечерната сутрин на Иванова обядова комисия. Нека я прехвърлим към спорта на Спорт депо. Спорт депот, спортната емисия с Иван Лучков. Ви знаете ли, че Меси бил най-добрия баскет? Е паркурмер. Паркурмен. Чакай. Сега да ви покажем. Значи, утре е тук фермата ще... Спортна емисия, бе! Абе, да, бе. Фермата е тук, точно ще завали дъжд. Така. Така, много. Тук има мачове на стадион Кап Nou на Реал Мадрид, нали? Така, разбрахме. Ви знаете ли? Какво стана, бе? Удари, бе! Чакай, полека чапа. Няма нищо. Така. Е, тук... Мисля, че загрузяваш мене, бе. Така. Що ти си Тук грозен? има едно бълче. Там ще играят Рома. Какво правят там? Те не знаят. Ако търсят майка си. Значи, Стига толкова се емисии, сега се прехвърлим. Не, чакайте. Сега толкова се превърна. Ето ни бабешките емисии. е тук. Чакай. Е тук тази страна. Ще вали дъжд. Значи, Роналдо е най-добрият боксер на света. Меси е най-добрият баскетболист. Този е най-добрият в Дунав играе. Оле. И аз съм в Дунав. Така, всеки знае, че сме много яки. Чакай! Ще видите рекламите след прогнозата за времето. Прогнозата. Здравейте! Рекламирам Пума втора употреба. Това са рекламите по бичеви. Чакай! Рекламите по бичи. Е така. Рекламирам Пума. Какво знаеш? С връзки втора употреба. Ето тук. Чакай малко. Значи, I'm sexy and I know it. значи, ето тук. Ето, вижте, ето тук. Не. Махни за Не, бекай, не беше. Чакай да стане. Значи, ето тук. Чакай, бе. Ще бъде много мръсно, защото... Бздергирал и срам ги събли.